Чакай да те хвана. Упси! Еми, така се пада, мила. Мамо, няма. Тръгвай, бай. Драса. Въобще ни пука. Драса. Скучи е джебели килими, тук всичко е лесно. Опа! Уморихме се вече, мамо, уморихме Да се се. наплече краката. Умори се! Няма иска. Дръж се. И пан. И ми умори се вече. Тя от колко? 15-20 минути не е спала. Чакай да те хвана. Ние карай да бе разлад, че съм уморил.